Ами, честно казано, Ради преди беше много по-свестно момиче. След това се забърка с момчето, които въобще не повлияха добре. Промени си държанието. Преди беше уникален приятел, не сега не, но просто е различно от преди. До ден днешен съм приятелка с нея. Споделяме си, помагаме с каквото мога. И тя също на мен, но има и много гадно качество в нея. Когато се скара с някой, не знам, отива и порти на човека, за който са си говорили, което ми се случва 2 пъти или 3 пъти. Предавала ме много пъти, но въпреки това аз пак я прощавам. Не всеки е безгрешен, няма безгрешни хора. С нея съм абсолютно всеки ден. Да, днеска и се разсърди, защото направи доста неща, които въобще не ми харесаха днес, но това е отделен въпрос. Общо взето, Ради е добър приятел, но трябва да се промени доста, защото първо, че държанието е ужасно спрямо приятелите си, с тъпаналите, които я кара да страдат. Тя е супер милата и добрата. Към приятелите, които винаги ще са до нея. Тя се зъби и им крещи и ги предава. А не момчетата, от които страда най-много и които са до време при нея. След това няма да са там. Общо взето, както казах, Ради е много добър приятел, но лигнята е малко повече. И аз не мога да й се сърдя много, но принципно аз ако се разсърдя за нещо сериозно, никога повече няма да простя. Няколко пъти го правих, но тя се ме оплиташе някак и все й вярвах. И продължавам да й вярвам, но това ще бъде до определено време. Да, може би преди 1-2 години и аз съм я предавала, но в момента аз си помагам за разлика от нея. Да, пак те помагам и на моменти, когато я помоля. Но през повечето време ми помагам с каквото мога и се надявам тя да го оценила и да не ме предава повече. Иначе Ради е супер яката, симпатична е, забавна е, много е лигава, но пък е супер доброто момиче, въпреки че покрай момчета, с които излиза, стана отвратителна и непоносима и затова се скара с повечето си приятелки и приятели, точно заради определени хора от групичката, в която принципно излизаме. И общо взето това беше, не искам да говоря повече, защото няма да мога да млъкна после.